Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм шеф Манджев, а вие сте с истинското телевизионно събитие. А това е новото кулинарно реалити – Обелката от кофата! Това истинско реалити ще покаже как българският народ живее в паралелни светове. Както знаем, някои вечерят вечер черен хайвер, сьомга, други не вечерят, а трети направо от кофата. Така че тази вечер започва истинското кулинарно събитие на България. Това, което яде 70% от българския народ. Аз съм Жоро Хазарта и тази вечер съм поканил два мои приятели на специална вечера за новото кулинарно реалити Обелката на кофата. Така, сега, казах, Жорка, шефа, само да кажеш няколко думи на нашата невероятна публика. Кой си, как попадна тук, какъв е твой живот и какво правиш на тази улица? Ами, аз какво правя? Събирам каквото намеря тук. Да. Така. Задаваш се малко. Да. Казвай, казвай, Жорка, казвай, казвай за твоите приятели. Вълнуваш ли се, че ще участваш в това невероятно шоу? Аз много се вълнувам, че те ще са ми на гости тази вечер и смятам да ги изненадам с специална вечеря. Така, да. Нека да кажем тази вечеря каква е. Обелки от краставици, имаме... Пресни обелки. Пресни обелки от краставици. Пресен портокал, това е за десерта, няма сега да обявяваме. Да. Значи също така съм приготвил салам камчия с изтекал срок и кренвирши, обелките само че от кренвирши. Чакайте, чакайте, как така обелките от кренвирши? Защото самите обелки, както знаем, са много по-полезни от кренвиршите, самите кренвирши. Прав си, Жорка, прав си, прав си, точно така. Ето, виждате, това е една невероятна рецепта. За десерт ще приготвя портокалови корички, настъргани с... Какво имаме? Ще видим каквото намериме. Така, да, ето виждате, това е истинският домакин, наистина трябва да е изобретателен, трябва да работи на място. Сега, за аперитива, какъв ще бъде, какъв ще бъде? Значи, за аперитив съм приготвил фреш от кисело зеле, защото както се знае, нали сега вече март месец и те хората вече зелето не го ползват като храна и напитка от него. Точно така, ето, аз усещам този невероятен аромат на мартинското зеле. Желая ти успех. А аз отивам да посрещна гостите на нашият колега. Здравейте, аз съм Сашо Лепилото. Живея в центъра, в докторската градина. Там намирам много хубави неща. Често останки, изхвърлени кръчета от скариди. Приготвям си много хубави манджи с тях. Надявам се Жорката днеска да ни изненада с нещо по-така, защото му се отдава готвеното. По принцип има една много хубава рецепта. Той прави руло Стефани, успява да натъпка в стар салам, ако открие тъпче го с пуширани яйца, като ги пушира яйцата, пушайки отдолу под яйцата и те се пушират. Тъпче ги вътре в салама с марината от кисели краставички върху. Ого! Та... Даже съм му намерил подарък. Ще отида, няма да съм с празни ръце. Абе, доста оборотен тук този контейнер. Здравейте, казвам се Иван на ипотеката, първо поколение бездомник от квартал Иван Вазов. Значи аз мисля, че Жорката ще ни предложи месо. Ако успея да намери, естествено. Той по принцип е голям месар, много добре върти ножа. По принцип в нашия квартал има често се намира месе, понякога се намират дори и цели вечери. Мисля, че той ще ни изненада приятно с едни ребърца. Разбира се, ако успее да запали кофата, защото в това време ще заозори малко.
Много хубава вечера стана. Много ми хареса неговата издедана. Само тая зелева чорба май не беше много прясна. Защото такава прокара, че затова ще му дам 9 точки. О. Значи всичко мина муци. Жорката не беше измил хубаво зеленчуците. И май се щупих един от последните ми зъби, които са останали. Така че, Жорка, много те обичам, но моята оценка е 6. Уважаеми зрители, вие станахте свидетели на раждането, на телевизионното събитие за този сезон. Кулинарното реалити, обелката от кофата. Гледайте ни следващия път. Обичам ви!